Сега, имаме малък проблем с Stripe. Stripe е нещо като PayPal, ама доста по-модерно и работещо наистина. Искате документите, с които да потвърдим, че този акаунт се отваря реално на нашата фирма. И ние подаваме документите, обаче казват, не можем да ги приемем, тия документи не са окей, моля ви се, качете някакви документи. И не ги качваме пак. И така, не можем да ги приемем, не са окей, моля ви се, качете някакви документи. Най-накрая успяхме да се свържим с сапорта и ги питаме, аджиба, какво става? И те обясняват, вижте сега, нещо не са както трябва документите, ще да ви изпратя инструкции. Ми изпраща инструкции за Белгия. Викам, сър, само да поясня, ние сме в България и документи са на български и фирмата е на български адрес. Къде е Белгия? Къде е България? Ама има едно много интересно нещо. Като му пиша като американец. Нито му пиша на щупен английски, нито му пиша по агресивен начин. Аз му пиша толкова учтиво и в същото време сигурен в това, което казвам, че няма шанс да се обърка нещо. Да, жена ми звъни. Другия път пак.